Hallelujah. Non puoi separarti io questa via la vita tutta serva perché tutti Продължаваме да се поправяме на нашия Господ Исус Христос, защото Той заслужава прощава, защото Той заслужава ние да му се поправяме, защото Той заслужава ние да го прославяме. Именно целта на Исус Христос е за твоя проблем, за твоя грех, за твоето изпитание, да прославяш името му този велик ден, който ние този прекрасен ден сме събрани, за да прославим нашия Господ Исус Христос. Няма по-чудесно, братя и сестри, ние да отдаваме сърцата си към Господа, защото ние живеем с Христос в този свят. Ще умрем, да знаете, най-много ще живеете 120 години, 100 ще ви дам. Но след това, дадем ще силите, братя и сестри. Помислете си за това, вие сте заблудени. Заблудени се, осъзнайте се, помислете, къде ще отидете след този живот. Повярвайте в Исус и спасени бъдете. Алелуя! Porque cada знам, да не съдя чуждия съда и да не презира твоя враг и да забравя Патия, отидено с любов да живея. Този казал знам, да не съдя чуждия съда и да не презира твоя враг и да забравя Патия, отидено с любов да живея. Послушай съм бил и не покорена, толкова гордели и заблудена в този свят. Но сега желая да се променя, но сега желая да се променя. В този свят, но сега желая да се променя,
полицейскина и да има модерната идела, как и бабата, Господи да не се явя. Аз искам с любов да се покоря, Бог ти така знак, да върхото приятелка и да не визирам твоя брат и туда забравя Сега желая да се променя, сега желая да се променя. Спокойна, толкова контрели и загубена. Проповядвам Твоята слава, Господи. Прекрасно е да се напълнят църквите, Господи, с свети. Това е моето желание, Господи. Моето желание е днес, Господи, да Ти е празен, а можехте с нас да е пълен. Това е моето желание, Исусе. Аз се моля да промени всички тук на това място, за да Те прославят, за да Те се прославят, Господи. Аз знам, че Ти ми чуваш този ден и чуваш, Господи, Ти си помежду нас. Вярвам, Господи, в това. Халелуя. Нека Бог да наблагослови. Надявам се този ден, който Бог по такъв начин е събрал, ще имаме възможността да чуем и един пастор и най-вече той да ни говори за Небесното царство. Когато говорим за Небесното царство, единственият момент в нашия живот, нека да знаем, че той е Христос. Без Христос Небесното царство няма. Брат Кирича, заповядай. Dani, escollo, aqui de libar, sei lá. O mundo tem o seu. Neka se pa zvrsti, ne? Брати, сте обитатели Исус от Назарет? Знаете ли, Господ, днес колко се радва, че сме събрани всички тук?
Защото Господ гледа днеска сатаната не може да дойде при нас. Вярвате ли това нещо? Защото ние сатаната изгоряхме в този квартал. Това събиране ние, които ги събрахме тези брати и сестри, защото Господ ще премани сатаната и болестите ще премани този квартал. Искам да кажа, брати и сестри, за един наши от Божието Слово, което казваше Господ. Изпратил човека, които бяха избрани слуги, добри слуги. Когато беше поканил ги на своята сватба, ето това е сватбата на Исус Христос. Не е само когато навикат на сватбите идиме, че там ще свири малакани, ще свири козарите. Но ето тази сватба е по-голяма! По-голяма сватба е, брати и сестри. И когато бяха тези избраните, Исус ги поканил и тези поканените, които бяха, когато отидаха да ги извикат да дойдат, те отказаха от идването си, брати и сестри. Един купил земя отиде да погледне земята си и каза: иди кажи на господаря си да ме извини, че не мога да дойда. Вторият каза: аз купих волове, отивам да ора, днеска нека да ме извини господаря. Също и третият така слуга, който беше се оженил, и той каза: иди кажи на господаря, нека да ме извини, че аз се ожених, не мога да дойда. И тогава Господ Исуса, като погледна, че тези поканените не можаха да дойдат, той изпрати своите ангели по всички улици, по всички пътища, и ние се събрахме от целият квартал. И днес тук сме. Така че давам на брат Емил, нека да покани или с някаква песен. Господ ти благослови, брат Киро, надявам се, беше много насърчително. Нека се една-две песни, така да продължаваме евангелизацията да протече. Нека Господи да благослови. И продължаваме да правим нашия Христос.
Je voudrais maintenant redire que dans l'entreprise pour venir chanter le succès. Je vais dans ce succès, dans votre temps. Je vous demandais avant de moi, oui, vous me faites, avant mon idole, en dépassement
Aleluia. Fala para ele na chega. Някой прибрал, но вас ще направо на съжаление, това ще се послани. Чуйте, Бог е дошъл не само за правите. Той е дошъл за целия свят. Ако не е критичен в някой място, това се каже, че не е ден на този ден. Това е за своето благословение този обзор. Затова ще кажа вече тази вечер, това е Божието послание. И Христос опита. Знаете какво казва Исус? Той възлюби целия свят. Той даде себе си за целия свят. Но просто това ми каза, че тези, които вярват, и наистина те ще бъдат добре. А днес казва Божието Слово, че днес имаме свободна воля. Днес е благоприятното време, за които може да имаш Слово. Някой види ли? Затова, че той принесе наистина този живот, който се дал на този дълбоки кръв, той му дал за тега братко сестро. Той тази обетен крак в Благовестия. Преди Исус човек е спасител. Той е вечния. Човек това умира. Някой може да го върши. Но Божието Слово каза, че един ден ще премине. Но това премине, когато ние ще премине. Но важното е къде ще стигне. Защото Исус не беше казал в Божието Слово, той казва така. Тези, които го призовават, тези, които идват на църква, тези, които се осъзнават, тези, които се покаяват и идват до спасение, всяка една душа, те ще бъдат спасени. Един човек, който беше апостол Павел, той беше казал, изработвайте спасението си. Днес наистина братите си, младежи, няма да се каква възраст си, елате на църква, Христос ви обича, той даде себе си за вас. Алелуя! Можем да кажем алелуя! Вие сте тук тази обете част да чуете Божието послание. Защото Йоан Кръстител беше човек, той е учил в юдейската пустиня. Знаете какво беше казал? Покайте се, казва. Ако не човек не се обръща в грехът, чуете грехът е означава това и смърт. Днес човек преминава без Бога. А когато днес ти приемаш Исус Христос и колите спасител, и ти ще имаш спасение.
Затова, че наистина Исус ни казал, той тази седите за вас. Но един ден той ще изиска от нас какво ние ще направим за него. Той ще каже, сине мой, какво си направил на тази земя за мене? Днес ние сме тук поставени, за да кажем, че Исус бил пита. Той даде себе си на кръста. И днес ти и аз трябва да бъдем изпълнени на Божието Слово. Затова нека човек да се осъзнава, че един ден ние ще преминем. Но не най-важното, къде ще преминем. Но ние знаем, че един ден човек когато премине от смъртта в Господа, но тук води, че той трябва да вярва и да има вечен живот. Знаете, че искам да кажа едно писание от Божието Слово. Имаше една жена, 12 години за обучение. И какво се случи? Тази жена била много богата. Днес аз казвам, че на богатите, че наистина аз не искам да ги наранявам. Но важното е да помогнат на тези, които нямат. Затова, че един ден те ще бъдат отговорни пред нашия жив Бог, който даде себе за вас. И тази жена какво се случи? Тя отшла при много лекари, доктори, които понякога не може да спасява. Но Исус може да ви спасява. Той казва, искате в своето име и аз ще ви дам. Какво всички, братко, сестро, искаме? Не искаме пари, искаме злата, искаме най-високите цени. Аз се казвам, че не е кола, но важното си къде е Бог тази кола, или златото, или среброто. Нека в твоя живот да бъде само Исус Христос. Алелуя, можем да кажем, слава да бъде на нашия Бог. Той е реален, той е истината. И истината казва Божието Слово, той ще ни направи свободни. Човекът му се грешава, ние имаме свободай. Защото казва Божието Слово, нека да осъзнаваме Исус, да го изпознаваме, казва, и ти на друг, и той е готов да ни представя тази, който е обиден Слово. И какво се случи? Искам да завършвам по тази жена. И тя само когато чу за Исус, колко само беше може би повече народ. И какво се случи? Тя пълзеше и тя Исус. И когато се при Исус, тя му призна и казва Исус, лежето ме не сила. И казва, че от твоята вяра те изцели. Алелуя! Ако ти имаш проблем, ако имаш някаква болест, кажи на Исус. Той може да го изцели, той може да прави всичко възможно. Вярвайте, че Исус е дал живота си за вас. Защото е апостол Павел човек, който беше гонител, но ние няма да бъдем гонители. Ние само ще бъдем за благословението. Алелуя! Той каза и седмици. И затова, че нека да се осъзнаваме човек. Ние сме на тази земя грешници. Няма човек прави да им казва Божието Слово. Павел казва, всички се грешиха, но има по-ново казва, че няма кой да търси. Днес ти и аз, братко, сестро, търси Исус за Божие спасение, за Божие живот, за Божие внуци, за празнуци. Елате при Господа, казва Божието Слово. Това е защото ви прощава. Той обича грешници, той обича прелюбодейците, той обича няма значение какъв си той. Той ги чака 24 часа. Осъзнайте се, затова че един ден ние ще преминем. Няма да бъдем вече тук, вече ще бъдем само при нашия Исус. Вече благословение. Искам да се моля за нас. Нека всички да отворим очи. Моля се, че Бога с нас. Трябва да се молим. Ние имаме нужда с нашия Исус. Той е над всичко. Алелуя. Боже, благодаря ти тази обедичен Господи. Аз ти моля, Боже, в тази евангелизация, благодаря ти, Боже, Боже, обедичен. Благославяй тези моите братски Господи. Аз ти моля, Боже, всяка една нужда, моля те се надявай, Господи. Ти си казвам, Господи, искайте в моето име, аз ще ви дам, Господи. Моля те, Боже, пази нас, любимец, Господи. Нека да има както тук, както пръсти, евангелизатори, да казват за Твоето дело, Боже. Боже, не моля да воля тази вечер, Господи, да бъде Твоята воля, Исусе. Знам, че, Господи, ти ги обичаш. Моля те, прощавай, Господи, ако някой се греши тук между нас, Господи. Ти си този верен. Ти даде себе си за нас, Господи. Ти си казал, Отче, прости за този народ.
Понякога, Господи, ние не знаем, съгрешаваме незнание, Господи. Но аз ти моля, Боже, благославяй хляб, любими, Господи. Благославяй майки, благославяй бракове, семейства. Господи, ние аз запрещавам в името на Исус. Тези болести нямат глас в свят, любими, Господи. Изцелявай, Боже. Ти си казал да своите рани, ние сме изцелени, Боже. Още не да бъде моята воля, но да бъде Твоята воля тази обетен час, Боже. Боже, благославяй децата, Господи. Определи ги за Твоят съд, Господи. Да бъдат един ден, Боже, пастири, да бъдат приятели, да бъдат служители, Господи, в град, любими, Господи. Не да бъде моята воля. Всичко това, Боже. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Алелуя. Знам, че тук пасторите, искам да говори тук, да говори за благовестието, да говори за Христос, а цялата ми сила и говори, ще дадем на тях, защото на тях има свете, ще свърши християни сме. И, нека Бог да наблагослови, надявам се, това е мъже. Алелуя. Няма нищо. Нека Господа благослови. Искаме ли мир? Искаме. Алелуя. Нека бъдем всички заедно. Oh,
Tu si mai sciuponato, tu che la carne poi, la come che fumarà, anche la notte che spunta.
ти, амин. Евангелизацията четири, да ни вярващите да повярват и да служител е да върши. Ако ти кажемо, ако на мънджала, да бъде път, да се покаи пред Бога, нека това ангел, ако те пашаменте. Наложа, ади къде, амин, комурията на туки, а за понебес, къде си види, коло Самуел, си долу се разкаяваш пред Бога, за своите си грехове. Алелуя! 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 Алелуя, славата ти дева! Ей, зомара кизайо, това кафе, да се покаи, а да се дева Исусе! Алелуя! Ей, зомара кизайо, да се покаи пред тебе! Алелуя! О, алелуя! О, алелуя! Ако ти каже на ако не се прекуса, лъкайте, покайте, нека да откадето, поспасте. Мало за маленка тъмно, покайте се, ако удел. Защото ако види се, покайте, кажам, абе я кажам, абе лади кажам, като Бог, шумтете като разкайте се, не можете жам, посмотрел, отшуфтал. Амин. Алелуя. И си кажеле, малъжан. Алелуя. Алелуя. Алелуя, славете власти. Шандава принялата последния път. А малата младичка му комуняса му коменди. Не ви желаяте само млади. Не ви желаяте сам такова мандре. Да живот имаме към края. Но ти, сега да съм го бръка за сами. Хайде така да покайте, околка привисото, пащесте, кричето животи, закон применил. Амин, халелуя! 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 Хайде мире! Халелуя! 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 Попаде гърмал като Амин! Попаде гърмал като попадите като Като Айде, помаги ми! Ала не пише, алелуя! Това е голямо чудо. Алелуя! Като ти това малко, като моля за мъсите. Судия, мала. Алелуя! Алелуя! Алелуя, алелуя. О, алелуя! Благодаря ти! Кажи Хусен! Като слава! Кажи Хусен! Подари нам славното животи! Дилам към Хусен! Към Сакалети! И към Кавасе! Дилам животи Господо! И дева магалото срещам туки! Алелуя! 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 Томе обещи си наричам го толкова слушателно и ти картата му ще ударе. Алелуя. Алелуя! Обещавам да съм верен и да служа на Господа. Амин! Сега също обещавам пред Бога да служим. Алелуя! Zašto ne veš šumlatu prava, Demir? Zašto ne veš tu šumla prava? Tomen ko te želajti, odnosno primitelj od tomen. Amin, halleluja! Halleluja! Еми, ама се плагати кана също, ама ќе дам бари катастрофа, мисля, че жена са квартали. И слава на Бога, дълбоко аз съм от живота в палата. Това нещо много благодаря на Бога. Ще кажа да стана писане. И аз благодаря на Господа, че съм между вас и да стана Господа, нашия Исус, Спасителя. Алелуя! Амин. Вие сте спасени, братя.
Братя, мами, сестри, тези младежи бяха на ръба на смъртта. На ръба на смъртта! И Господ Бог беше с тях. Бог ги опази за себе си. Бог е закрил за себе си. Те да станат една от пръчките на лозата, където много по-добър, където да отидат да хвалят името на Господа, защото наистина той заслужава, братя мои сестри. Колата стана дом, но те са съвършенно здрави. Бог да ги закриля и Бог да ги опази. Амен. Амин. Алелуя! И ти кажа на пак, първи път, колко се туморията на върнги. За първ път мъгена те примите да е власт. Налажа, е скалалото от комента да калажал. Кажа пак пашето комента да калажал комента. Значи ни кела пак комента. А калажал ни кела как комента, ади кате, бедайки свето, как примите от комента. Халелуя! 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 Сега ще напете и пак ще чакаме някой да дойде да приеме това.
животи, а истините не ги вяра, да помогне моего. Ще покажем, ако каже нас пак, приискат да приемете на дървън. Изикай педя права каске, за първи път кажа да касекай организациите, пушунер, мангелалите приемете на дървън, защото ану пакай си кръстъсват, магака кръстъсват да пресом, као пучене. Мангелали кайшене, павъчкате, да порядваме ли савренги. Кайшене за първи път, колко мъгина да молия съм ли савренги. Алелуя! Слава и дървърски! Накалато молита мъртовеки савренги, педяван и жертва, което плакете кафарите. Аз една дела Исусе, не желавам, че туру небе, Ихан, събирали кате, тъй слава смътъкате, тъй сила смътъкате. Не желава ти туру, шунка на мари болеслав, туи силита кажа кате сами. Не желава дела, че кате примите, Eder premite dela, alia takanan. Na sonebe, lošalelo, ci dela Isuse, ci primite tu, na soka tu sam, tu sam, amoro životi. Amin. Haleluja. Haleluja. Amin. За моята душа е твоята кръв, която ти полява, която ти полява ще наделя ми покой. Let me
Нека Бог да благослови всички. Амин. Как църква? Дай да помагам. Вторник!